Бара ще е много по-ефтин. Да, аз за 300 евро Що снима? Ай, пускам. дай. Ой. Чакай. Какво бе? Получи ли съм се? Парни, почни да такова жадно. О, не. Его. Лагери. Не, чакай малко. Чачи, аз ма не си. Нека пътите го не. Давай надолу. Ти си пред мене. Добре. Дай ми ни напред да се закоче. Не мога да тръгна. Дай. Добре. Не. Аз спрях в тебе и се откопчах. Не. Да, готов. Без авария. Воу, какъв съм слаб. Ай! Брат, досрам ми се, майна. Краката видим да дойде. Ой. О. Ти дете ли? О, краката ми! Вау, райт! А то мина. Ето минава. Айде, това беше. Кесто ли? Какво? Засили Еми, малко за камерата. да. Аз няма да успея. Не ще успея. Аз това го забравих. Че тук е гадно. Тука ли пусна? Да, ама... Аз ще се кача от там. Защото... Ой, това бе! Ой, Ние на къде сме? надолу. Май. Чакай, че барнах за шока. Хванах се за шока. Няма нищо, всеки прави грешки. Ай? Стой, че някой писа. Саша ма пита къде съм. Кой бе? Хипито. Нищо, че даже му казахме.
Надолу гадно ли? Не. Сигурен ли си да не стане като това? Аз между другото мислих, че сме напред, ще да тръгна. Напред, бе. Дроп. Дропва, ама на къде? Сега тук малко трудно ще направим. Навръх! Има ли бръктъкове бели? Това беше много тъп въпрос. А? Това беше много тъп въпрос. Честно ти казвам. Абе брат, питам ли? Не, брат, няма. Викаш, ще има розови, бели да няма. Да. Да се хвана за тебе, бе. А? Да се хвана за тебе. Хвани се. Камерата, аз реших къде да се хвана. Ей, тук Къде? се хванах първо. И какво? Едно. да Сега смениш. може и малко да сбъркам пътеката, защото май не беше надолу, ама ще видим, живот и здраве, да нали сещаш се. Абе ще идем някъде все пак. Да. Внимай! Абе не беше това! Значи натам! Натам? И, Како е? Вие сте катери ли? Его е! Качвай се оттам, има едни стълби. И тука? Да. Значи не сме надолу. Стой да мина пред тебе, от тук се засилваш и ме завойчи стълби, дед ги скачи малки. Сетих се. Ние се бяхме качили от тези стълби, тук, да. Камерата още снима, бай, давай. Няма нищо. Ти ще качваш ли клип? Ще качваш ли клип? Сигурно, ама малко ме мързи. То не, да се набавиш виелри. Абе ти ги сложи просто видеята, резни малко и тури песни. То това направих, песен не мога да... Абе, без не завари. можеш. Не мога, ще видя, Ари бе, брат ми! Значи искам да знаете и то... Ако са за купче, днеска ще се видим. Оп! Сега звуката за купче. Там се спи. Да завари. Без заварим. Аре, ти. Оп! Ще има